Малко преди ремонтните дейности на 67-я километър на автомагистрала Тракия, движението се поема само от една лента. В момент, в който ТИР намалява скоростта, за да премине в разрешената лента за движение, настъпва сблъсък. Междувременно зад него движещите се други два леки автомобил също намалят скоростта и се престоява зад него, а трети лек автомобил, който се е движил с явно несъобразена скорост, не е забелязал това, удря предните два леки автомобила и трите леки автомобила се удрят задната част на тира. Още веднъж ще кажа, за радост, като по чудо се разминахме без жертви, без сериозно пострадали хора, но се създаде много сериозна тапа в района на автомагистрала Тракия, защото се затрудни движението. От две ленти трябваше да преминат само в една цялата автомагистрала Тракия и преди ремонт, и преди стеснения участък. И това създаде затруднение на всички останали участници в пътното движение. Отработен е по административен ред инцидента. На виновния водач е съставен акт по закона за движение по пътищата. Още веднъж ще кажем, но това наложи много активна работа на служителите от сектор пътна полиция и районно управление Септември, които се наложи да регулират движението за доста по-голям етап от времето. 7 пострадали при верижната катастрофа, станала на автомагистрала Тракия, са приети в спешно отделение на МБАЛ Пазарджик, съобщиха от лечебното заведение. Двама мъже на 32 и 36 години от Русе и село Черногорово, които са били с леки охлузвания, са прегледани, отказали се хоспитализация и са освободени по тяхно желание. С различни травми са съпрузи от Пловдив и трите им деца. Две момичета на 11 и 14 години и момченце на година и половина. Родителите и бебето са настанени в хирургично отделение. Тримата ще останат за наблюдение и лечение в хирургичното отделение. След извършените изследвания и прегледи е установено, че няма индикации за приемане на другите две деца. Те са в добро общо състояние и са освободени за домашно лечение.